странно си те денска. Че пуцаме пенали, тук е особено свободен, но данас... Знам дека отдавна го немате ви, нали? Добре, значи пуцаме по... Пуцаме пенали, он десет ще пуца и аз. Значи първ аз пуцам и... Пуцаме с футболеска топ, мисля, да ето! Ама иначе няма да се гледам как ще пуца. Айде, биди спреме! Само трябва да баси ме на води. Глупцо, брат. Окей, че стопна. Окей, значи имахме технически проблем за малко чудрив ме мод. Мисля, може да видам. Значи тя ще не бият новия две дърва. Значи тия две дърва, че не бият гол. И да знаете пак, няма се гледа. Вика дека се джитка. Знаеш, сега че лейте лако на джитам. Имаше огромна дупка за това. Еден от 5. Абе, еден от 10. Сите най-наши има. Шаркар е футболстия. Ели го! 2 от 10, да. То е много лошо. Среќен ден. А пойма няма ги шупра. Дади. 2 гола. Хайде по-бързай бе, да. 3 от 10. Да, 3 от 10. Не знай футбол, не стихи. Пак че устопи романца. Добро. Ай, до сега че замеша бе, да. Технически проблем. Леле, доста са ви техники. Имам 4 гола, 5 от 10. Една проба. Една проба. Yes, бре! Yes! 5 шутати, 2 промашени, 4 погодени. Не забравяйте да ставите лайк, субскрайб. Не се ехите, не. Край. Имам 4 погодени и 2 промашути. Това ти е 6 от 10. Не. 7 от... Не. Колко имам? 6. Мислам да ги имам 6 от 10. Но,
палки. Мамам пак. Колко имам мавна, то бе седо ми еше. Значи имам мавна, то седо парти. Твоя грешка. Първата от време! Тука имаме един помагач, да речем. Не бошам. Колко промаши? 4, не 3. 3 промаши, 4 погоди. 7, 2, 3, 8. Дейда! Нещо не ми оде до. Хайде, дай. 4 промашени, 4 погодени. Иди ме 9-а. Хайде, 9-а, 9-а. Навки яча в футболното. А не, беше пречка! Гол беше, гол беше! Гол беше, ама утре там! Ама утре там, то! Порта е у него тя чаш, утре би че би гол беда! Пречка беше! Добре! Не се нервирай! Не беше пречка! Гол беше! 5 промашери, 4 погодени! А ти една погодени! Сега он пуца, пуцко ни едеш. Айде уж стримив. Окей, он не знае как ще брали, не знам. Да, да. Ааа. Айде пробива. Обрали. Един от 10 погодени. Една погодена. Лежа, нема погодени. Важно! Победа! Это чей гол?
Izgubi slobodu. Izgubi Andres. Znaš što pobijem posle? U šok. Ovako. Igraj. Znaš? Aj. Aj. Dobro što se ja. Bravo! Bravo, sam prestižen! Šeš, mišti se! Kako go pogodite? Kako go pogodili? I Raven promaši od telefona! Sga je pavio dve te korenje drugo. Sljap li pa? Da. A, te imamo stelu, ne sikiraj! Likes, subscribe, svakom 15 lajka na ovo video i se gledamo na drugo, se gledamo na sljedno video. Ćao! Ćao!